Здравейте! Ние сме ученици от клуб Параджиите. Направихме анкета със следния въпрос. Какво е музика? Получихме много разнообразни отговори, като музиката е изкуство, а за някой е начин на живот. Музиката изразява душата на човека. Тя е навсякъде и е разнообразна. Музиката е такова да развесели човека. Всичко най-хубаво да му създаде в главата и винаги да се радва, за която пуска музика. Музиката обединява и разведрява хората. Музиката изразява чувствата. Музиката е начин за забавление и за добро прекарване на деня. В интернет намерихме някои интересни определения, като това на доктор Еми Мючник от Мисури Стейт Юниверсити. Без изкуствата не съществуваме, с тях ние живеем. Също така от министърът на културата на Швеция. Хоровата песен ме е оформила като личност. Надяваме се чрез това видео да разберем какво е музика. Какво е звук? Звук има навсякъде, приятен или дразнещ. За да съществува и да го чуваме, трябва да има трептящо тяло, среда, в която възникналите звукови вълни да се разпространяват, и слухов орган, чрез който те предизвикват усещане за звук. Звуковете, които чуваме, ги разделяме на шум и тон. Тонът се получава при равномерно периодично трептене. При непостоянен брой трептения получаваме шум. Тоновете имат различни качества – височина, сила, трайност, тембър, изпълнителни щрихи. Тези качества на тоновете образуват и музикално-изразни средства. Най-важното музикално изразно средство е мелодията, но за да разберем какво представлява тя, ще се запознаем с следните свойства на звука. Височината се определя от броя на трептенията или честотата на трептенията. Колкото са повече, толкова по-висок е и тона. Човешкото ухо възприема между 16 и 20 000 трептения. Единицата, с която измерваме трептенията, се нарича херц, в чест на германския физик Хайнрих Херц. Трудно ще открием акустични музикални инструменти, които могат да възпроизвеждат тонове над 4000 херца, което е до на 8 октава. Въпреки това, ако анализираме частотно едно музикално произведение, ще открием частотина 18 000 херца. Това са реално обертонове, но ние няма да говорим за тях. Тоновете създават и звукови вълни, които са с различна дължина. Колкото по-малко трептят, толкова звуковата вълна е по-дълга. Например, тонът ла от първа октава трепти 440 пъти в секунда и дължината на звуковата му вълна е около 78 см. Един от най-ниско звучащите тонове, като ми, на субконтраоктава има дължина от 1674,62 см. Скоростта на разпространение на звуковите вълни зависи от средата, но това е друга тема. Трайността на един тон зависи от продължителността на времето, през което звуковите вълни дават усещането за тон. Това означава, че тялото може да продължи да трепти, тези трептения да се разпространяват като звукови вълни, но ако ние престанем да ги чуваме или усещаме като звук, за нас те са спрели. Трайността на тона се обозначава с различни нотни трайности, които делим на две. Цяла нота, половина нота, четвъртина, осмина и така нататък. Можем да ги удължим с знаци за удължаване, например точка и лигатура. Ако разделим дадена нотна трайност на 3, получаваме триола, на 5 – квинтола и така нататък. В
Силата на тона зависи от ширината на амплитудата, която се получава от тептенето. Силата на звучение наричаме динамика. Тя е музикално изразно средство. В нотният език тя се обозначава с динамични знаци и или думи на италиански език. Например. Mezzo forte. Forte. Crescendo. Чрез тембъра различаваме различните инструменти и гласове. Например, разликата между звука на пианото и китарата, между крава и кокошка. Той е цветът на тона, който зависи от обертоновете, но ние няма да говорим за него сега. Продължаваме напред. Метрумът е пулсацията в музиката. Тя е периодична и е съставена от равнотрайни, силни и слаби метрични групи. Метрумите измерваме във времена. Имаме прости и сложни. Дву и три времените са прости, а повече от два прости метрума са сложни. Когато тези метрични групи са равни по продължителност, имаме равноделни метрми, а ако не са равни, неравноделни. Можем да кажем, че размерът е цифрово изображение на метрума. Размерът е дроб, в която числителят показва колко времена, а знаменателят с каква трайност са тези времена. Например, 4 четвърти, 5 осми и така нататък. Когато говорихме за трайността на тона, казахме, че има цяла половина, четвъртина, осмина и други ноти. Но колко дълго във времето ще продължи да звучи тонът, зависи не само от изписаната трайност, но и от темпото. Темпото е бързината, с която се изпълнява едно музикално произведение. Разделяме темпото на бързо, умерено и бавно. Има три основни начина, по които да покажем на музикантите темпото – BPM, италианска терминология и съвременен език. Beat per minute или удари в минута обозначаваме с нотна трайност, знак за равенство, за които трябва да се изсвирят. Ларго, анданте, модерато, алегро и престо са италиански термини и са широко разпространени в симфоничната, оперната и класическата музика. Съвременните термини са навлезли в музикалната практика от джаз музикантите и естествено са на английски – relaxed, slow, fast, lazy. И така. Основните темпа са бавно, умерено и бързо. Може да имаме отклонения от тях, като постепенно забързване или постепенно забавяне. Трябва да отбележим и случаите, в които композиторите дават свобода на музикантите по отношение на бързината на изпълнение на техните произведения. Те просто написват рубато. По този начин музикантът намира собствено темпо, а дори може да го променя. Изпълнителските щихи са легато, стакато, нон-легато, маркато и други. В много учебници ще срещнем следното определение за ритъм – организирано и логично редуване на нотни трайности. Но как да обясним на един петокласник кое е организирано и кое е логично? Как? Как? Не може!
Дали ритъмът на българската ръченица, копаницата или елениното хоро звучи логично и организирано на хора от Финландия, Аржентина или Австралия? Ще се опитаме да ви обясним какво е ритъм по един лесен начин. Преди да започнем, нека отбележим, че ритъмът върви ръка за ръка с метрума. Знаем, че метрумът е пулсацията в музиката. Можем да се го представим като един часовник. В зависимост от силното време, измерване метрум във времена. За нашия пример ще изберем един тривременен метрум или както повечето от вас знаят, на такава пулсация може да танцуваме валс. Нека да създадем един текст, който да изпеем. Какво направихме? Върху един тривременен метрум успяхме да изпеем по два различни начина един и същ текст. Нашия глас е звукът, който се редуваше с тишина. Това е ритъм. Ритъм е редуването на звуци и тишина с различна трайност. Единството между метрума и ритъмът се нарича метроритъм. Когато няколко ритъма звучат едновременно, получаваме полиритмия. В музикалната теория мелодията се определя като едногласна завършена музикална мисъл. Ако направим връзка с литературата, може да я сравним като изречение в един разказ. По мелодията разпознаваме различни музикални произведения. Тя се състои от тонове с различна височина, трайност, а посоката й възходяща или нисходяща. Мелодията може да се движи постепенно. Качвам се по стълбичка и надолу слизам. С скок или с повтарящи се тонове. Те се скитаха в полето, винаги двама, винаги. Разстоянието между тоновете наричаме интервали. Прима, секунда, терца, кварта, квинта и така нататък. Какво представлява хармонията в музиката? Терминът хармония в музиката води началото си от древна Гърция. Преводът означава свръзка, стройност, съразмерност. С него се е означавало определени отношения между тоновете. По това време музиката е била едногласна, което означава, че хармонията се е отнасяла за мелодични интервали. Това понятие се изменя с развитие на многогласието. Трябва да споменем името на Жан-Филип Рамо, който през 1722 година публикува трактат за хармонията. Днес, когато използваме хармония, откриваме различни определения. Например, съчетаване на тонове в съзвучие по вертикал и система за свързване на тези съзвучия едно с друго. Или това на Парашкев Хаджиев, хармонията е наука за строежа, значението и взаимоотношенията на акордите. Благодарение на хармонията можем да разберем дали имаме едноглас или многогласно звучене. Да направим разлика между различни видове двуглас, като антифонен, исо, паралелен, раздвижен, както и канон. Полифонична и хармонична звучност и акорди. За нас като ученици може да кажем, че хармонията е едновременното звучение на тоновете. С
Средство на хармонията е акорд. Няма да говорим подробно за акорди, само ще кажем, че има разлика между класическата и модерната хармония. Края на този урок можем ли да отговорим на въпроса какво е музика? Дали музиката не е организирани звуци? Оставете коментар с вашето мнение. В този образователен урок се надяваме да сте разбрали важните елементи на музиката. Ние сме Параджиите!